Здравейте на всички! Ще направим един кратък филм за Revit и функцията в Revit Model Checker. По условие Model Checker се намира в ето тази секция Model Checker, която е в секцията BIM Interoperability Tools, което всъщност е външно меню за Revit. Принципно се инсталира от Autodesk допълнителните функции. Когато стартирате, нали, допълнителните функции, търсите примерно за Revit и всъщност в списъка от различни допълнителни приложения, които може да инсталирате върху Revit, можете да видите BIM Interoperability. Това е за 2020 версията, пък аз съм се инсталирал за 2021, който се нарича BIM Operability Tools, и ние сега ще разгледаме тази секция Model Checker. Какво представлява тази секция? Практически имаме възможност да проверим нашия модел, бил той архитектурен, конструктивен или на някои от специалностите, като имаме възможност да проверим и дали един модел заедно с споделените файлове може да бъде проверяван за дадени стандарти. Сега програмата ми казва, че нямам конфигуриращ файл на този етап, и ще се съглася, за да избера такъв конфигуриращ файл. Програмата има най-разнообразни стандарти, които са зададени още от преди това, като аз ще използвам тези стандарти, които са Revit 2021 Best Practices, което е така препоръчителните изисквания при правене на Revit модели. Иначе имаме и най-разнообразни други възможности, но тук ще избера този вид стандарт. По условия мога да изключвам дадени секции, така че да мине по-бързо репорта. Аз обаче ще оставя абсолютно всичките и ще пуснем един репорт за всички възможности на Model Checker за Revit Best Practices. По условия сега ще отнеме някъде около минута, като когато се пусне този репорт, всъщност е възможно не само нашия модел да го пуснем, да го проверява, а може да заредиме и други модели, както и линкнатите модели вътре в този модел могат да бъдат проверени. Така че тук може да имаме списък с модели, когато подкараме репорта, практически да програмата да провери много наброи такива RWT файлове. Отнема известно време, защото проверява всички елементи сега в момента в RWT файла, дали отговарят на съответните изисквания в стандартния файл, и също така проверява и на някои елементи дали има припокриване с други елементи, т.е. дали на същото място няма някаква геометрия, която да не би трябвало да е там, и да трябва да се оптимизира модела. Това, което мога да кажа за Model Checker, е, че така доста може да помогне на проектантите да си проверят както текущия модел, който проверяват, така и да им даде различни насоки в начина, по който те да си построяват Revit моделите, така че, нали, следващия Revit модел да бъде по-оптимизиран от гледна точка на тези best practices, които са заложени вътре в стандарта. Ще изчакаме сега да приключи. Това, че пише Not Responding, не е проблем. Всъщност в момента програмата е заета изцяло да проверява, и в един момент наистина ще ни даде нашия репорт. Просто трябва да се изчака, нали, не е.
е гръмнала програмата, ами след известно време ще се появи репорта. Продължава да отчита функции за този репорт. И в един момент ще получим нашия репорт вече готов, съобразен с този стандарт, който сме заложили в началото. Сега програмата ще каже като процент общо колко съответстват, колко проверки е направило, колко са минали, колко са не са минали и колко грешки и препоръки има всъщност в този репорт. Ние ще разгледаме отделните секции, като по условия има ето тези. Model Performance, това са общо за представянето на модела, Project Settings, External Files, Datum and Location Elements, Views, Model Elements, Annotative Elements. Така че няколко секции, в които са разположени отделните неща. Ние ще минем едно по едно по тях и ще разгледаме всъщност за какво става въпрос. В Model Performance всъщност са основни статистически неща, колко е голям модела, колко наброй предупреждения има в съответния модел, какви са фамилиите, които са заредени с техните големини като големина на файла, колко всъщност тежи тази фамилия на общия модел, така че ние може да прегледаме дали имаме някакви много големи фамилии, така че ако има някаква много голяма фамилия, може да прецениме, че е по-оптимизиращо да използваме друга фамилия. Примерно колко елемента могат да бъдат почистени и така нататък. Генерално за нашия модел различни статистики, примерно колко моделни групи имаме, колко детайлни групи и така нататък. Следващата секция това са Project Settings, в което отново ни дава възможност да виждаме различни неща, като например на коя версия е направено, колко Design Options имаме вътре, колко фази имаме в случая, колко елементи във всяка фаза. В случая нямаме, нали, всичко е нова конструкция в този модел, нямаме съществуващи елементи, които са тук. Колко worksheet елементи имаме. Worksheet елементите са, ако някой човек работят върху съответния модел, практически те могат да си разделят работата и може да се каже някой юзер, който ползва даден worksheet, колко елемента всъщност използва. И така нататък, също, нали, доста информация, като примерно тук имам и координатите. То аз нарочно за този модел съм задал грешни координати, за да може примерно и тук да ми излезе, че не ми минава теста. Задал съм такива ширина и дължина, които са невъзможни да бъдат използвани като географски ширина и дължина. И всъщност програмата казва, че не може да намери подобно място и вижте как то казва не минава съответния файл. Не минава за ширина, не минава за дължина, както не минава и за базова точка, която е на съответния проект. Тоест, необходимо е да отида и отново да намеря истинското място на истинското географско място на моя модел, така че всъщност да мине този тест. Друго нещо, което е интересно, е за секцията за вмъкнатите файлове, като сега в момента този файл е само архитектура, така че ако погледна, нали, тук в Revit вмъкнати файлове, всъщност нямам такива. Ако погледна вмъкнати CAD файлове, също нямам като подложки. Обаче ако погледна импортираните CAD файлове, ще видя, че имам в този модел 1002 файла, които общо взето ми служат за различни символи. Тоест на различни места са вкарвани символи, даже по няколко пъти, така че всъщност те са като 2D детайли и бих могъл да оптимизира тук, нали, в предупрежденията по-горе. Това е само като списък с съответните файлове, но като предупреждения може да ми каже, че всъщност толкова наброй CAD файлове бих могли да бъдат заместени с детайлни обекти, така че да се държи по-добре съответно Revit модела.
Друго нещо, което е интересно е тук в Datum and Location Elements имаме информация за колко нива има нашия модел. Има информация за колко наброй такива оси имаме. И съответно има възможност да провери програмата за това дали Levels and Grid са в грешния Workset. Сега, това не минава, защото всъщност когато ние направиме Workset е тук в Collaborate секцията и зададеме Workset. Освен, че ще ми направи Workset за моделните елементи, Revit програмата прави още един Workset, който се отнася точно за... И той го кръщава по този начин, кръщава го Levels and Grids. Това е Workset-а, в който се разполагат съответните нива и съответните оси. И всъщност, когато ние примерно сбъркаме и дадено ниво или дадена ос и я сложим в някой Workset, който не е този, програмата ще ни провери дали всъщност нивата и гридовете са в друг Workset, който не е този. Сега в момента не ни излиза, просто защото ние нямаме Workset и програмата казва, бе, не минава това, но практически ако ние имаме и работиме с Worksheet, програмата ще провери и тук, и ако не минава, то това е грешка, нали? Тоест не е окей да бъде в друг Worksheet. В случая обаче грешката е вярна, така че нали, може да се премине нататък. Това, което проверява също така в тази секция е за помещенията. Като принципно ви вади списък с помещенията, който е много удобен списък, защото ние може да преминем и да видим дали всичките помещения, които имаме в модела, са кръстени по подходящ начин. Тоест, нали, да ги видим в един списък и ако някъде ни направи впечатление, че дадено помещение не е кръстено или има някакво сгрешено име, ние може да го видим и да го намерим в модела, така че да го коригираме. Второто нещо, което е много важно тук, всъщност проверява дали се припокриват помещения и дали се застъпват. И също така дали не са дали има незатворени помещения. И в случая има 10 на брой, като показва какъв е тяхното ID. Биха могли да се застъпват, биха могли нали, да има нещо незатворено при тях, така че всъщност това е грешка, която мога да отида и да я проверя на база елемента ID-то в модела, да намеря съответните помещения и да видя какъв е техния проблем, така че да ги коригирам. Друго нещо, което ви задава програмата, това са Spaces, в случая нямаме Spaces тук, и също така Areas. Areas са площите, като ние може отново да разгледаме дали всички площи са зададени правилно. Нали, това са по етажи, по апартаменти и така нататък. Нали, такъв списък, който може да наведнъж не е необходимо да ходим по отделните етажи и да наблюдаваме нали, дали отделните площи са кръстени, а просто в такъв списък е много по-прегледно да минеме и да ги огледаме дали всичко е наред. Също така има възможност да разгледаме отделните изгледи, колко са на брой, спецификации, чертежи и така нататък. Нали, доста пълна информация. И също така в тази секция, вижте, има проверява дали имаме 3D изглед, който има описанието Navis, за да може да се обменя информация с Navisworks. Сега в случая в нашия модел нямаме такъв 3D модел и то казва, бе, не минава. Сега не минава, защото всъщност това са best practices, нали? Това са така препоръчителните неща и то препоръчва всъщност Revit да се ползва заедно с Navisworks, да могат да си обменят информация в Navisworks, да се разглежда и да може после обратно да връща информация в Revit. Така че, вижте, този стандарт има, така ви препоръчва всъщност да използвате Revit заедно с Navisworks. Друго нещо, което е в репорта, това са отделните елементи. Ето тук, които са разделени по секции архитектурни, MEP и structural елементи и може да разгледаме колко са на брой отделните елементи, нали, какви са имената на техните фамилии и така нататък. Сега има и проблеми,
нали, примерно и тук в Map System Families, като отида примерно на ето тук малко по-надолу, ще видя всъщност, че аз в моя архитектурен модел използвам различни мивки, които по условия са MEP фамилии, и всъщност тук проблема е, че те имат конектори, които сега в момента не са свързани. Нали, това е проверка, имаме ли елементи, които нямат системи, нямат тръби, които да са вързани, нали, и така нататък. Така че всъщност програмата ви проверява за пайпинг елементи, нали, които принадлежат на ВИК системата, и също така ви проверява и за такива елементи, които принадлежат на електрикал системата. И понеже в модела има вградени бойлери, а пък бойлерите имат конектор, който да е за силовата мрежа, съответно отново излизат, нали, грешки, че не са свързани с съответните електрически системи. Също така има възможност да се проверяват и структурни елементи, дали всичко е наред с тях. Примерно тук имам дубликиращи такива елементи, някакви мюлиан елементи, които са на окачената фасада, се припокриват, т.е. мога да ги намеря тези елементи и съответно по тяхното ID да ги намеря и съответно да ги изтрия, защото те се дубликират и не би трябвало да се дубликират такива елементи. Също проверява дали има Mirror Elements, нали, такива, които са завъртяни наобратно и така нататък. Като това са за моделните елементи. И последното е за анотативните елементи, когато програмата ви казва колко на брой текстови стилове имате, колко на брой котировъчни стилове имате. Така че можете да прегледате, нали, анотативните стилове. Всичко това е много хубаво, нали, като репорт в Revit-а. Обаче, ако искате, нали, някаква работа да свършите и след това отново да се върнете към репорта, да не го пускате отново, нали, този репорт, има възможност да го изкарате или в HTML, или в Excel репорт, така че всъщност да запазите, нали, съответния репорт и да го използвате по-късно. Сега ще отворя Excel-а заедно с всички елементи, които експортирах, и всъщност много е дълъг, той е 4000. Да, почти 5000 реда с елементи, в което са ви описани всички тези редове, през които минахме. Това са общо взето нали, елементите, които разглеждахме, които ето ги, примерно бойлерите, които не бяха свързани, ето ги мивките, които не бяха свързани и така нататък, нали, цял един екселски файл, който отново е горе-долу на същия принцип, както и този, само че е по редове разделен, нали? И има подобни секциики, които биха могли, нали, да отделните редове да бъдат групирани по един с друг. Така че много хубава функция е този Model Checker. Съветвам ви да го опитате. Инсталира се на база BIM Interoperability Tools. Сваляте приложението и трябва да ви се появи секцията BIM Operability Tools и го търсите ето тук в секцията Model Checker. Благодаря ви много и се надявам да ви било полезно за вас.